Gozan pak, аз има, има много пас. Правя, правя Gozan вас и се кефя. Ти си гаден пе***р, аз ходи си у вас. Тарам, тарам. И здравейте, чуви бок 7, това съм аз, Venom961 и това е епизод номер 7 е това. Виждате колко хубаво изгряло слънцето и наистина над София много хубаво изгряло слънцето. В момента е 8 часа и е пълна тъмница надолу, навънка. Почти, не е пълна тъмница, но няма слънце, не се вижда слънцето. И е малко студено, много студено. И няма какво права. Да, знам, някой от вас ще напишат ми излезни навънка. Вие излезте навънка в 8 часа сутринта, какво ще правите? Ще ходите до шефчетото, даже не отворил си купите нещо. И тия туменяйте ми си ги заврете в гъза. Ние с Парко щяхме снимаме епизод номер 7. Но за голямо съжаление нещо се преба. И път пребаям пред... Чуваш се един гаден звук. И... ето го луда. Добре. Иначе ние бяхме направили доста неща, но сега ще ги правя в синглплеер тия. Къси направи един пикекс. Такъв от стон, защото ще ми трябва. Стон. Ето слежите, имаме два стон от пикекса. Ще направим още един за всеки случай. Ето го. Цак, е така си ги подрежам аз айтемите. Тук са всичките пикексове, торчове, тук лопати и брадви реда, тук мечовете си ги реда. Ето Stone Sword Power да използвам вместо Iron. Добре. Мисля, че мога да направя нещо интересно, което да ви покажа. Значи, ако нямате вълна, можете да си направите така с стринг. Виждате, 4 стринг правят една вълна. Сега си направих, просто няма какво да го правя. О, мага, може хлък да се... Няма значение. Добре, бон ще вземе, ще направя бон мил. Е така се прави бон мил, цак готово. Имаме бон мил вече. Какво представя бон мил? Сега ще ви обясня внимателно. Сега ще ви покажа да няма да обяснявам. Ще го сложите на грас, цъкате десен бутон. Споява ето цветенце, грасче около него и става готино, може да се върнете сигурно. Много е добро. Ако го сложите на саплинг... имам ли саплинг? Няма. Експлозив ми пише, но ако го сложите на саплинг, да речем, ще... той ще порасне и ще стане голямо дърво. Ако го сложите на такива, ето виждате. В случая... на мен точно на сидове да ми трябва, ето виждате. Сега ще събера малко сидове. Ето имаме Stone Hall. Не е задължително с него се събира, но аз така се свикнал. Задържаме Shift, докато сме на това, за да не стъпкаме градинката. Добре. Окей, имаме 15 сида. Окей. Ще съберем още малко и ще... ще направим малко по-голяма градината, ще направим по... добра. Да може всичко по-лесно да се събира от нея. Да. Нека оставим в честа горе. Нещата. Ето тук ще оставим това. Rotten Flesh всеки ще си взема. Значи нещата, които не ми трябва под земята, няма ги взимам. Там сигурно ще ми трябва поне 10 лут. Arrow няма ми трябва. Цветница едва ли. Dirt не. Не. Няма да уварива под земята. Добре си направя няколко хлебчета сега. Е така справа, взимате уита. Не го казвам като уид, защото някакси мисля, че това е трева. То е жито. Не трябва. Добре, нека тръгнем надолу. Може би ще добавим стълби. В следващия епизод ще съм добавил вече стълби тук. Надолу. За да мога по-лесно да слизаме и да се качваме.
Da. Tamo će, opa, neka flevo sam, evo, prosim. Ne, noma. Dobar. След малко стигаме до една жалката част, дето съм умирал. Ома! Дето съм умирал 1 милиард пъти на нея. Ние с парков епизод, който няма го кача, който се провали за един гаден звук. Обсъждахме точно това. Точно как по дяволите съм умрял в този епизод. И стигаме до заключението, че са идвали различни изроди и са ме трепали в гръб. Което пак е малко необяснимо, защото едно зомби не може да ти вземе толкова кръв с един удар. Как ти да е? Малко ми се спи. Но това няма значение, защото аз съм от хората, които не спят много. Това няма ни фалейк. Окей, още колко ще купаем на доза? Тя е омага, чувам вода, чувам вода. Да. Много слабо се чува водата, но се чува как тече. Така че някъде тук трябва да има вода. О, шит, това не е вода, ей! Чесно. Измислиме начин как, значи... Това тук го правим е така. И купаваме тук, не са. И точно по на обсидиан ли трябваше ли, бе, мамо да. О, шит, мадафака! О, ес. Двоен късмет. Отдолу лава, отгоре вода. Просто не мога да... Не знам просто какъв късмет ли трябва да съм. О, шит, мадафака! Тя навътре но си игра, ама ги написва. Боже... Мача е написал само ето, че тази част си е спал много добре. Не беше... О, ще! Добре. Не беше сред най-приятните ми части. Тези, които се гледа епизодите ми, знаят за какво говоря. Знаят за какво рейджване става въпрос. Значи първо тази вода смятам да спра и ще пусна на изи. Така. Само... Не, също е продуцията. Че може... Значи тук имаше... Диаманти преди си спомням. Когато снимах епизод тук бях, диаманти бяха намерил. Някъде тук беше, къде беше. Ай, бе, бе! Само, че не е тази кирка. Ей, бе. И редстоун. Да. Е, може да си направи някаква система. Само това ли? Не, че бяха повече диамантите. Трябва да има някакъв. Ей, ей, ей. Знаеш ли, че беха повече диаманта, не беха само два. What the f... Е, добре, това вече се прекалено много диаманта. Седем, добре. Стигат. И базата имам 4, които са като бонус за началото на новите епизоди. Така че... Ще бъде доста интересно. Какво ще мога направя с толкова диаманти? 11. Пишете в коментарите какво да направя с 11 диаманта, освен кирка и сет. Може сет броня да си направя. Това е добра идея, ама пак не мисля, че сет диаманта на броня. Само да нахарча диамантите с диаманта на броня. Си направя нещо друго с диамантите, но не знам какво. Аз по-моему веднъж играхме на Skylands, всички от Bay Creatures. Не Skyblock, а Skylands, едно много гигантско просто. Всичко във въздух, като Daedar. И беше уникално просто. И бяхме стигнали до една пустиня и така просто
Излизахме от една пирамида, тя беше като дънжен. Не като дънжен, то си беше дънжен. И бехме пречукали всички педофили там. И какво да се прави, аз и Спарко си ходим отстрани на скалите, има ни скали отстрани. И сега е така случайно, ходим си, ходим си, ходим си. Само, я, диамант. Трябва да купаваме диамант, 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 диамант. И имаме една снимка, ако още имам на компаса, ще я видите на екрана си. Ще видите колко много диаманти сме събрали. Е сега. Ако не сте видяли, съжалявам. Та наистина много диаманти. Даже бехме си направили покрив от диамантени блокове. Та, тия дете си ги събрали със само тия дете, аз съм ги съб... Де ги виждате, де сте ги видяли на снимката, ако сте ги видяли въобще. Със само тия дете аз съм ги държал. Той Спарко държеше двойно колко ме е. Та бехме си при диамантен покрив на къщичката. Накрая го взривихме с тинтита, лигавихме се, глупости. Беше много забавно. А тази вода не е ли спира някой ден, а? Аз само ти долу догоре и не си ме спирал. Аре бе. Аре бе! За отгоре ще дойде. А не, няма. Моля. Добре. Та пещера не ми изглежда някаква мега голяма, то обаче... Да. Обаче изглежда доста плодородна. Така да се каже. О! О! О, добре, слушай. Добре, тук има малко айрон. Добре. Редстоун. Виждате вече редстоун много по-бързо, отколко преди се попая. Преди просто колко час чакаха с диамантена на кирка, даже го чупиш мега бавно, все едно обсидиан. Е, не беше толкова бавно, да, ама това беше бавно като за руда. И беше цяло мъчение да събираш редстоун. И тук по-още вода има. Окей. Okay. Вече мога спокойно, след като излеза от пещератна, да се пусна на каквото си искам трудност. Хард. Е, не баш, харта ми да речем, айде, норма. Защото ме рипнаха веднъж на хард, как се прави хард корал. Бала, излезнах навънка, събирам вълна и ме пребиха. Имам хлебчета, но още не ми трябват. Айде, нагоре, смело. Та врата не е ли... What the f... Чао, та врата не е ли затвори, бе? Сама се отвори, бе! Видяхте ли? Трябва да затварям и тя се отвори пак. Абе, пак ще причукаме, бакук. Толкова си готина. Няма да влезеш, бе. Няма ти дам, бе. Ае. Не си готина, бе. Майк. Какво ще го правя? Тук това го слагам. Тия няма ми трябват. Айрона ще си го изпеча. О, имам бучета, yes. Айрона си го изпеча... Айрон къде си? Ето го айрона. Изпечем айрона, диаманта го слагаме при другия диамант. И после и златото му изпечем, че всъщност. Има с кого го изпечем. Да. Добре, ми се лега на спъв играта. Това ще го затворя за всеки случай. Е, да. Айде. Ева, вече е ден в Майнкрафт. Добре. Вече нямам какво да правя в къщата. Е, това ме дразни, ще взема го събера, защото вече им писано това дърво е. Крипъра се зарви точно под него. И това дърво ще седи тук здраво. Най-мраза дарете яйца наглия е Оланга.
Onaj M2 sa Wooden Plankove već je... OH SHIT MOTHERFUCKING A DAY! Ako zriviš nešto pričuka me bokuk. Majt. Arve, gotin li si je? Ще ви рейп на всичките. Кулшари такива. И аз съм Дънкан Маклауд, не виждате една така. Штонския боец. Аре, колко... Добре, може да си направим TNT да зривим целия уроб. Шугам се! Няма зривям, нищо е. За какъв мислите? И да също ще паузира нещо, искам да видя нещо в интернет от новите полшанки и рецепти, да видя едно нещо как се прави. Пък ако имам материал, ще взема да го направя. Връщам се след секунда. Така, видях какво ми трябва, но... ще трябва да ходим до Недъра, за да можем да си позволим такова нещо. Но аз за следващия епизод, там дето Обсидиана, вероятно ще съм го сварал, ще направя портал към Недъра. И оттам ще съберем там какво трябваше да видя. А сега мога да ви покажа нещо интересно. Не е много сложно. Ще направим 4. Ако имам материал, сигурно имам. Цак, цак. Това са как се правят пистани. Обикновени не стики пистани, защото за стики пистаните ни трябва слайм. Опа. За стики пистаните ни трябва слайм. Аз в случая не съм убил нито един. И не, то доста трудно се намира слаймове, така че... ще е малко трудна задача да го направим. Опа. Няма камък. Добре. Имам 4 пистана вече и мога да ви покажа нещо интересно с тях. Първо ще направим Dagger 5. Чакай само с кой стон се правиш Dagger 5. Да, с това беше. Така. А може и с дърво си направите дървен, но на мен не ми трябва в случая. Имаме Redstone. Като друго няма да ни трябва. Това е един капан, значи... Но е чудно, що ще правите капан, който да се стичи пистани. Предположение, че някой ако скочи, то капана веднага се спира. И... да. Ще монстрирам какво наистина се нарича добър капан, значи... Ето просто. Много просто и много елементарно. 4 сайда. И хоп. Тук слагате пистан. Тук слагате пистан. Тук слагате един пистан. И тук слагате един пистан. И сега не знам дали тук ще работи, но преди ставаше. Сега ще видим дали става така. Да, ето работи. Добре. Просто слагате едно редстон по средата между тях. И сега какво правите? Понеже това не е стики пистан. Поне ще стъпи на него. Така, как да се каже. То просто няма как да излезе, защото може да излезе в момента, но е сега вече няма да може да излезе. Няма без дизайна. Положение, че то не може да се скочи просто. Нито може да се скочи, защото аз съм гледал капани, дето някакви пичове послагат само е тук отстрани. Той не трябва само отстрани, трябва и над самия герой да има. Защото иначе той може да скочи просто и да излезе. И се скача веднъж, после напред излиза. А виждате сега без стики пистани, много по-лен интернет. Просто застава тука. И няма къде мърдите просто. Няма мърдане. И да, сега ще го направя капана. Пак ако не ще се хвана на него, ще видим дали ще ни послужи. Ето, това е капана. Доколко знам, овцете вече те преследват, ако носиш нещо, трябваше да носиш кое беше от ферма. От фермата да се взима. От фарминга, да, от фермата. Та може да пробваме някой път да прецакаме някои овци. А сега няма много материал, но ще събера малко дърво и ще паузирам клип, като съм събрал. Така, тук съм и някои пържолки се взимам. Ето, изядах една и още една, вече имам само две. Събрах малко дърво. Малко и бялото съм събрал. Сега което ще направим това. Това което ще направим, първо да го превърнем в уден планкове.
Ищу инфу, ще направим сега с тези луден планкове. Виждате, имаме предостатъчно. Надявам се. Което ми напомня на една много добра история преди много време, значи играхме аз, Realmix и Алекс. И какво да правим? Аз и Алекс сме в мината, Realmix седи горе, там беше афка за малко. Седи си и му викаме, събери малко дърва. И той вика, ще събера. И връщаме се след 10 минути от мината. И викаме, събрали. И той вика, да, събрах малко и ми дава 8 стака лут. И с тия 8 стака лут се скъсахме, направихме гати голямата къща, то 8 стака лут, това си е много, превърнахвам фулден планкове. Жалкото беше, че той схъби луда, за да си направи диаманта на така брат 2, но това е друг въпрос. А защо си спомням тук съм привел такова? Това е от другата страна. Значи сега нека използваме въображение и ето тази стена тук ще бутнем. Да. Ще ни трябва малко пясък, разбира се, но това по-късно. Ще го направим в другите епизоди. Ще сега го направим малко по... Да не изглежда някакво съедно съм го първи като преден. Мраз да събирам град. Значи първо, че град са за нищо не ми служи. Също нищо мога направя от град. От дърта аз пък от град. Град, знаете, само какви лъджите да събират град в Legit World. Ай, как е. Толкова много град и той ми е за нищо. Е така се траса от всички гугу, така само за старате. Оп. И тук. Там. Сега слагате просто горе едно дърво или там. Искате и готово. Окей, сега ще ни трябва брата. За да... Ето виждате. Да си направим така простия. Значи... Цак, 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 цак. 10. 10. 10. 10. 10. 10. Окей, значи ще ни трябва да речем... Е, толкова ни стига сега. Другите нека си ги вземеме. Защото все пак няма да правя само стълби, но на други неща ще правим. Значи, ето така. Хоп. Добре, тук. Сложим такива. И отолкочихме се. Добре. Между това мога да направим две купчета. Ето. Така виждате, че е много по-широко, много по-готин. Сега стъкло ще ни трябва, така че... Нека залупиме това. Като ората. И ще приспиме. И като се събера достатъчно стъкло, такова да е пясък, и като го направя на стъкло вече, ще ще спра паузата и връщам се след малко. Така, събрах малко пясък, ето виждате, и сега, само че няма достатъчно кол, имаме обаче айрон, ще го оставим ето тук. Ще използваме, значи, кола докато свърши, пък после ще използваме и жалките луден планкове. Това е. Са, идваме си малко. Така, тук съм. Всичко е под контрол. Този съм само ще го става, че не ми трябва. Имам достатъчно стъкло вече. Да, значи сега ще използваме и луд все пак.
Și eu două iscăm de po fashion. Znači, malo ispozvam i ta drugu tu kako je, da... To drugi se tuva će ne me kefi. Честно казвам, въобще не ме кефи даже. Ебе, значи тук са... Оп, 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 оп. Ебе. Така. Сега не майте, защото стъклото, щом го щупите, веднъж знаете, няма връщане назад. Трябва да е малко по-високо и това трябва да е малко по-високо. А това, опа, аз тръгвам воинско да правя, все едно съм на креатив. Ето. Добре. Аре. Така. Добре. Така, това е третия етаж на къщата. И виждате, че малко по-модерен ще го направя. Няма да е по-голям от втория. Ами, ще е просто малко по-модерен. Него ще го ползвам за други неща. И аз се знам. О, точно път, точно път тук може да си направи четвъртия етаж. И така си прави етаж и до безкрай. Това е добро. Да, значи със просто ще използвам някакъв такъв вид стена. И така ще направя стена. И така не е удобно. Така не е удобно, да. Ще направим така. Окей. Свърши ми това лут, но имам още много лут, така че няма какво да се притеснявам. Други епизод ще доукрасиме глупости. След това ще го закрием, после ще си направим четвърти етаж. Ако въобще ни трябва четвърти етаж, това е друг въпрос вече. Дали искам да имам четвърти етаж или не искам. Така че пишете дали да прави още един етаж след това. Да решим от полза и за какво да го ползвам, ако... ако ще правя. Също ще го дигам само 3 квадратчета това, защото няма смисъл го дигам повече. Да спестя се пак малко лут. Арде. Слънцето още не е залязло, това е добре. В този епизод, както виждате, доста неща сме направили. Събрахме диаманти, пещерата проихме как трябва. Други епизод ще направим портал към Ада и ще видим какво ще направим. Още, така че не знаете, пишете. Аз само довършвам тавана и спирам епизода, защото стана доста дълъг вече. А доста дълъг. Значи, че ще го конвертирам доста дълго. Абе, много мраза така, ставай! Гледа го! Бам! Тук стана тъмница като цица. Добре.
То есть, это видите, как выглядит вече наша красивая стайчка. Вече къщата ни е по-добра, по-голяма. Ще го гледаме така постоянно всеки епизод, малко по малко. И накрая ще стане нещо голямо. Бренч майнинг може да започна, но това едва ли ще по време на епизоди. Добре, ето тук сега не сложи само едно такова за по-реалистично сякаш нещо. Го държи. Така. Давай. Ева. Тук може един малък storage room да си направя. Даже още сега мисля да го направя. Така ли, че не е нещо... Не се изисква много място за storage room. Тук ще сложим някои глупости. Виждате как от малкото правя много. Ето го, вече сме готови storage room. Ще добавим врата в следващия епизод. И това е всичко от мен. Се видим в епизод номер някой си там, 8. О, не, също не е всичко от мен. Чакайте малко. Чакайте малко. Един капан. Нищо, в следващия епизод ще опитам да фана нещо в капана ми. Сега ще събера ето това тук. What the f... What the shit? Добре. И се видим в следващия епизод. Дружи. Пи-пи.